Хора, пак сте в моя канал, но този път ще играем игра. Казах ви, че клипът ще е в 8 часа, но реших да е по-рано, защото няма смисъл просто да го правя толкова късно. И така, нека да започваме с епизод първи на Subway Surf. Не знам, ще помисля коя да е втората игра, която да играем. Но аз мислих по-точно да е Clash Royale, само че аз вече съм пета арена на нея и няма смисъл да почвам от начало. И нека да започваме. Скок. Опа, честно ли? Ама какво става, бе? Все едно се правя. И после си помислих ако искате да играем, следващата игра, която да играем, да е Minecraft, може и да е тя, само че аз в принцип снимам на таблет и скоро ще имам компютър. Може пак на таблета да играем Minecraft. Ама първо може да си свършим епизодите на Subway Surf. Мисля епизодите на всяка игра да са ми до 10. Значи като свърши Subway Surf, може би ще играем Minecraft. А пък Minecraft е по-точно доста забавна игра, ама е по-готина на компютър. Нов спрей. Още от първата игра. Ой! Ако ви се струвам леко добър, това е защото не за първи път играя играта. Само че точно сега сетих да си направя канал. Тоест беше вчера и аз вчера качих това, където качих съобщението. Само че направих клипа сега. О, не, чао. О, чест. Ама, 1000 Queens. И нов рекорд. Според мен в Subway Surf, което е най-важно, според мен е рекордът и парите. Според вас, кое е най-важното, пишете долу в коментарите. Като свърши тази игра, ще направим още 3 игри и това ще бъде за първия ми епизод, защото аз не мога да снимам повече от 15 минути.
и аз не заснемам минутите по принцип. Само че когато се получи компютъра, не знам дали знаете играта, само че тя тя беше наскоро създадена, казва Сарат. И когато получи компютъра, може да се сваля. Опа. Ей. Нов рекорд. Не, също се мерих къде да се заснея минутите. За сега са минали 6 минути. Опа. Пускам ключ. Постижение за минута мисия. Или каквото и да е там. За сега имам само един абонат. И той е на братовчетка ми. Още едни бутушки. Пропуснах ги. Аз много отдавна мислех да ставам ютубър, само че как да го обясня? Просто таблета ми се беше прецакал и трябваше да го оправям. А то оправянето ми стана около 1 месец. И за това сега започнах клиповете. Опа. Не, няма с това клиповете. Нов рекорд. Скок. Не знам за вас, само че аз съм се абонирал за Дидо. Абонирайте се и вие. Много готини клипове качва. За съобщението за един ден събрах. Сигурно имам 50 и нещо показвания. Сигурно имам за съобщението за този епизод, не знам. Само че според мен първият епизод на всяка игра става най-зле. Пропуснах яйцето. Ай. Чест. Аз ви предлагам да свалите една игра, тази игра, която мислех да е за втори епизод, тя се казва Clash Royale, вече казах. Ако някой не играе, по-добре си я свалете, много е готина.
Там има арени и битки. Тя е почти като Clash of Clans, само че не е стратегическа. По-точно там сте на арени и на всяка победа ви дават по различен брой купи, а победите по принцип са на битките. Дават ви по винаги различни купи, понякога може по 27, по 30, само че когато загубите, губите купите и може да се върнете. Например, сега съм на 5-та арена и аз вчера си изхъбих купите, загубих много пъти на битка и също и си загубих купите и пак се върнах на 4-та арена. То арените са до 11, наскоро добавиха 11-та арена и 4 нови карти. Ама аз като говоря съм много добър на това игра. Просто си блея, говоря и просто така някакво, все едно мозък ми се сбива в играта и не може да спре. Опа, сега вече умрях. Чест. Ховербурст. Нов рекорд. Ховербурст и нов рекорд. Добре. Ще купа скорост. И ще започне игра. Бум. Скок и чест. Скок плюс чест е равно на скок от чест. Ох. Ей! Маснах се, айде ще дам ключ. Ох, честно ли де? Дадох ключа, ама за едно нищо. Чест. О, ключ. Пак стана 4. И това беше от мен, хора. Надявам се клипът да ви е харесал. Дайте един лайк нагоре и чао!